Punjabi Hari. Jaya Gopi Janavala Bangiri Vardari. Yashoda Nandana Braja Janaranjana. Yashoda Nandana Braja Janaranjana. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gaura Haribo. Haribo, Haribo, Nitai Gaura Haribo. Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Jaya, Jaya, Prabhupada, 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 Jaya, Prabhupada. Radha Madhava Ki Jai, Jagannatha Dev Subhadra Devi Shishi Gornitai Shishi Gucci Mahaprabhu Ki Jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Devim Saraswatim Vyasam. Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayam Udiraye. Tato Jayam Udiraye. Ние започнем да четем Шримад Бхагаватам, който е единствено посредство за постигане на пълна победа. Трябва да отдадем смирените изпочитания на Божествената личност Нараяна. Нараяна Риши, най-съвършеното човешко същество,
на майка Сарасвати, богинята на знанието и на Шиви. Аз съдем в автора. Шримад Бхагаватам ки. Хари Кришна, скъпи бхакти. Четем от Шримад Бхагаватам, песен 2, глава 6, заглавена потвърждението на Пуруша Сукта, текст 35. Soham sama maya mayastapo maya prajapatinam abhivandita pati astaya yogam nipunam samahitas tam nadyagacham yama atma sambhava saha aham saha aham as velikya brahma Брама. Самам наямая. Във веригата на ученическата последователност. На ведическата мъдрост. Тапамая. Успешно преминал през всички отречения. Праджапатинам. Всички правци на живите същества. Абивандитаха. Обожаван. Пати. Господар. Астая. Успешно извършвах. Йогам. Мистични сили. Нипунам. Много изкусен. Самахита. Постигнал себе познание. Там. Върховният Бог. Не. Адигачам. Разбирам добре. Ятаха. От когото? Атма. Аз. Самбава. Се родих. Превод и коментар от него Божествен Милса и Си Бхакти Веданта Свами Шива Прабхупада ки джай. Макар че съм известен като великия Брама, постигнал съвършенство във ведическата мъдрост, която се продава по ученическата последователност, макар че съм преминал през всички отречения и съм овладял мистичните сили и себепознанието, макар че великите правци на живите същества ме признават и ми се покланят почтително, аз пак не мога да разбера Бога, от когото се родих. Значи, какво казва Брама в този стих? Въпреки че на практика аз съм най-най-най във всяко едно отношение в тази вселена, аз пак не мога да разбера Кришна, от който аз произлизам. Коментар. Брама, най-великото от всички живи същества във Вселената, признава, че не е в състояние да опознае Върховния Бог, въпреки огромните си познания върху ведическата мъдрост, въпреки своите отречения, аскетизъм, мистични сили и себепознание и въпреки, че е обожаван от великите праджапати, правците на живите същества. И така, тези постижения не са достатъчни, за да може човек да опознае Върховния Бог. Брамаджи успял да разбере Бога до известна степен само когато се опитал да му служи с плам в сърцето си. Хридаут кантайвата. И това е духът на преданото служене. Следователно, човек може да опознае Бога само когато има искрено и ревностно желание да му служи, а не чрез материалните си достоинства на учен, философ и притежател на мистични сили. Този факт е категорично потвърден в Бхагавад Гита 18.54 и 18.50. Брама Бута Прасанат Манашо Четинакангшати
sama sarveshu bhuteshu mad bhaktim labate param. Bhaktya mam abhijanati yavanyascha smitatvataha tato mam tatvato gyatva vishate tat anantaram. Само себе познанието, което се постига чрез изброените по-горе ведическо знание, отречения и прочие, може да помогне на човек на достатъчно, за да може той истински да опознае Върховния Бог. Когато постигне себе познание, човек може да стане преано отдаден, а като стане преано отдаден с настроението на служене бхактия, постепенно може да узнава Божествената личност. Човек не трябва да прави погрешни извод, че вишате, влиза в, означава сливане с битието на Върховния. Магиана ти миранда ся, генанчана шалакия чакшу, митанджана тасмай ши гурве и маха. Джай ши кришна чайтанья прабу, нитянанда ши адвейта, гадада, шиваса, дигоура, бхакта, вринда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Кой е Върховния? Кришна, да. Как знаем, че Кришна е Върховния? От свещените писания, да. От святите личности, които ни обясняват това. Има такава интересна история. Един човек отишъл в Индия и искал да разбере от всичките им богове. В Индия те имат богове. Ако говорим за богове и полубогове, там наистина има доста. 33 милиона. Та, той искал да разбере от всичките богове, кой е всъщност Върховния Бог, кой е господаря, Върховния господар. И започнал да обикаля от храм на храм. И това, което му направило впечатление, че насякъде всички богове вършили нещо, били заети с нещо. Дурга работела, Шива правил нещо, Ганеш, всички полубогове нещо трябва да правят. Когато обаче влезнал в храма на Кришна, видял, че Кришна просто се наслаждава своите преданодания. И когато видял това нещо и си казва, окей, това е Върховния Бог. Щом той не трябва да работи, всички други работят, щом той не трябва да работи, иначе изглежда, че той е Върховния. По-късно този човек, ако правилно си спомням, среща Шива Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Махарадж, духовният учител на Шива Прабхупада, стана негов ученик, приема го за негов ученик. Специална личност. Така че Кришна е Върховния и въпреки, че той е Върховния, и въпреки, че ведите дават толкова много начини човек да го разбере, Брама, който е най-великата личност, най-издигнатата личност, най-отречената личност, най-интелигентната личност, казва, аз не мога да разбера този Върховен Бог. Аз не мога да разбера Кришна. Това е Брама. От наша гледна точка Брама е на практика Върховния Бог. Дейностите, които той може да извърши. Степента, в която той е осъзнат за всичко, степента, в която той има самоконтрол, степента, в която той има мистични сили. От наша гледна точка Брама е Бога. Ако ние не знаем, че Кришна е над Брама и видим Брама, ще си кажем, това е Върховният Бог. Защото Брама, той наистина изглежда като Върховният Бог. Неговото могъщество от наша гледна точка на практика е безгранично. Това, което обаче Брама казва е, аз не познавам Кришна. Това е много интересно. Най-великите личности, тези, които са най-квалифицираните, казват, аз не познавам Бога. Защо? Защото той е толкова огромен, толкова могъщ, толкова безкраен, че няма как да го познаеш напълно. Съвременните, не много интелигентни личности от съвременното общество, много често те правят изявления от сорта на Бога ли? Напълно ми е ясен, всичко знам за Бога. Аз съм много интелигентен, способността,
способността на моята интелигентност мога да разбера Бога. Което е интересен феномен. Защото ако видим Брама как разсъждава, който е най-висшето живо същество, и видим тези личности как разсъждават, има голяма разлика. Шрила Прабхупада казва нещо много интересно в коментара си. Казва: човек може да опознае Бога само когато има искрено и ревностно желание да му служи, а не чрез материалните си достоинства – научен, философ или притежател на мистични сили. Тоест, каквито и материални квалификации да притежаваме, те не могат да ни помогнат да разберем Кришна. Единственото нещо, което може да ни помогне да разберем Кришна, е силното и ревностно желание да му служим, казва Шрила Прабхупада. И Шрила Прабхупада цитира два стиха: Брама бута прасанатма наш очети на кангшати сама сарвешу бутишу мат бактим лавате и парам. Той стих обяснява процеса на духовно себепознание. Когато обусловеното живо същество в материалния свят натрупва духовно знание, трансцендентално знание и се установява на платформата на Брама Бута. Брама Бута означава духовна платформа. Платформата, когато живото същество вече не се отъждествява в своето материално тяло, а разбира, че то е дух, че то е душа, че то е нещо духовно. Такава личност прасанна атма, тя винаги е много щастлива, винаги е удовлетворена, не и се спи. Наша четина кангшати, тя не купнее за нищо. Нито се оплаква за нещо. Ех, само да имах това и това нещо и тогава живота ми щеше да е успешен. Не. Наша очети на кангшати. Сама сървешо бутешо. И тя вижда всички живи същества по един и същи начин. Дали кожата на тялото им е бяла или черна, дали са бедни или богати, дали идват от единия край на света или от другия, тя не ги разграничава според телесните им признаци. Тя вижда всички живи същества като частички от Бога. Ман бак тим лабате парами. Само когато човек е постигнал това ниво, казваше Прабхупад, на себе познанието, той е реализирал, че той не е тялото, а той е душа, тогава той се квалифицира да влезне в сферата на преното служение към Кришна. Какво означава това? Това означава, че преното служение е нещо много висше. Нещо много висше. Първо човек трябва да постигне нивото на духовно себепознание и чак тогава той може да влезне в сферата на преното служение. Всъщност, има много личности, които са постигнали духовно себепознание, разбрали се, че те са дух, обаче те не са влезли в сферата на преното служение на Кришна. Това показва колко по-више е преното служение на Кришна спрямо платформата на духовно себепознание. Тоест, те не са постигнали пълно себепознание. Те имат само частично разбиране. Аз съм дух, но... Точно така. Те не са постигнали 100% знание за духовната си същност и за Бога. И за връзката между двете. Вторият стих, който Шрила Прабхупада цитира, много известен стих. Бхакти Вайбавита да го каже. Бхакти Амам. Да. Явания. Частни. Тато Амам. Татватология това. Вишете тат. Вишете тат. Анантарам. Вижте, прешки на тика. Пак ще опусна.
бхактимам абиджанати, ява няш часми татва така. Само чрез бхакти човек може да ме разбере такъв какъвто съм. Нито чрез мистични сили може да ме разбереш, нито чрез отречения, нито чрез изучаване на ведите, нито дори чрез обожание в храма, казва Кришна Бхагаватгита, може да ме разбереш. Някой идва, фиктивно започва да върти инсенса или да маха с чамара и сега изведнъж Кришна трябва да му се разкрие. Не. Не. Ако няма бхакти, дори външно да има така наречени дейности, например служение, Кришна няма да се разкрие. Бхактия мам. Кришна не казва в този стих, чрез вена на ветрило ще ти се разкрия. Кришна не казва такова нещо. Кришна казва бхактия мам абиджана. Само ако някой има бхакти към мен, тогава ще му се разкрие. Ява няш част ми татва таха. Той ще ме разбере такъв какъвто съм. Действително, истински. Татва таха. 100% той ще ме разбере такъв какъв съм. Тато мам татвато гятва. И ако той успее да ме разбере наистина такъв какъвто съм, вишате тат анантарам. Тогава той влиза в мен. Той става едно с мен. Сашия Прабхупад казва, човек трябва да е много внимателен как разбира тази дума. Вишате. Влиза в. Шрила Прабхупад казва, човек не трябва да прави погрешния извод, че вишате, влиза в, означава сливане с битието на върховния. Дори в материалното съществуване, живото същество е потънало в битието на Бога. Нито един материалист не може да се отскубне от мрежите на материята, защото азът е потънал във външната енергия на Бога. Както един невежа не може да отдели маслото от млякото, така никой не може да се освободи, да освободи затъналата душа от материята с придобиването на материални способности. Вишате, което се постига с преданост, бхактия, означава да можеш да общуваш лично с Бога. Значи вишате означава да имаме възможност да общуваме с Бога в духовния свят и да служим на Бога в духовния свят. Не означава да влезем в имперсоналистите ти казват, вишате означава, че ние се сливаме с Бога, ставаме едно с Бога. Тоест, ние загубваме нашата индивидуална същност. Не, това не е така. Вишате означава, че ние имаме възможност да влезем в духовния свят, там където Бога съществува, като индивидуално, заедно с всички други негови правилно отдадени, които също са индивидуалности и те разменят вечно индивидуални взаимоотношения. Вишата означава, че ние можем да постигнем това място на съществуване. Бхакти, правилното служение на Бога, означава човек да се освободи от мрежите на материята, да влезе в царството на Бога и да стане подобен на Него. Целта на бхакти йога и напредено отдадените не е загубването на индивидуалността. Има пет вида освобождения, един от които е саюджа мукти, сливането с битието или тялото на Бога. При останалите видове освобождения индивидуалността на мъничката душа се запазва и душата постоянно отдава трансцендентално любовно служение на Бога. Думата вишате, която се среща в стиховете на Бхагавад Гита, се отнася до предано отданите, които не се стремят към никакъв вид освобождение. Предано отданите са напълно удовлетворени, ако могат да служат на Бога, независимо от обстоятелствата, в които се намират. Ние знаем, че има пет вида освобождение и един от тях е саюджа мукти, да се слеем с Бога. Това, което обаче е интересно, че в Брихат Бхагавата Мрита има описания, в които се казва, че дори когато живото същество си мисли, че то вече се е сляло с Бога и няма индивидуална същност, неговата индивидуална същност се е запазила. Защото когато Гоп Кумар
пътува нагоре и се издига и излиза извън увивките на Вселената и тръгва към Вайкунта планетите. На път за Вайкунта планетите той мина през сиянието на Бога, Брама Джиоти. И там той вижда много индивидуални живи същества, велики йоги, мистици, които са седнали и медитират. Медитират така. И ако не се лъжи, Гоп Кумар питаше, може би Вишну Дутите, те защо така стоят, нали, нищо не правят, никакви дейности. И те му обясняват. Всъщност те възприемат себе си, сякаш те вече не съществуват като индивидуалност и те са станали едно с Бога. И то обаче това, което вижда, всъщност, че те все още си имат своята индивидуалност. Просто заради тяхното желание, те загубват това осъзнаване, че те са отделна индивидуалност, отделен индивид от Кришна. Естествено, в момента, в който им умръзне да играят тази роля, тогава хоп, нещата ще си дойдат пак в изначалното естествено положение. Така че на практика няма възможност живите същества да се слеят с Бога, но има възможност те да си мислят, че са се слели с Бога и съществуват вече като едно с Бога. Да? Пропадно е, че това духовно самоубийство. Те наистина искат да прекратят своето съществуване, но като си мислят, те не могат да го прекратят. Да. Се сливат с битието на Бога, но те си остават индивидуалности и те индивидуалности рано и късно ще пожелават много да действат. Точно така. Брама е първото живо същество, което изучило ведическата мъдрост направо от Бога. Тене Брама Харида Я Ади Кавае. Следователно, никой не може да бъде получен ведантист от него. Той признава, че въпреки съвършените си познания върху ведите, не е в състояние да опознае величието на Бога. Брама на едно място казва, аз три пъти съм изучавал цялата ведическа литература, за да разбера есенцията, значението, най-важното във ведите. Три пъти. Представете си. Ние не можем да прочетем Бхагавад Гита три пъти. Какво да говорим да изучим цялата ведическа литература три пъти? И заключението, което Браман прави на базата на своите три изучания на ведите, е, че най-ефективният метод за духовен напредък е повтарянето на Харе Кришна, Харе Кришна, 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 Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. И ти шуда шака нам нам, кали калма шана шанам, ната паратаро пая сарва ведешу дришите. Няма, дори да изучите всички ведически произведения, няма да намерите по-добър начин за духовен напредък от повтарянето на тази маха мантра. Шудашака нам нам. Мантра, която има 16 всички. И щом никой не може да бъде нещо повече от това, което е Брама, нима е възможно някой самопровъзгласил се ведантист да опознае съвършено абсолютната истина. Подобни личности не могат да влезат в битието на Бога, ако не овладеят бхакти веданта. Тоест, веданта съчетана с бхакти. Веданта означава себе познание, а бхакти означава частично опознаване на Божествената личност. Никой не може да опознае Божествената личност напълно, но човек може да опознае абсолютната истина, Божествената личност, поне до известна степен, като се отдаде и служи с преданост. Това е единствения начин. Брама Самхита се казва Ведешу Дурлабам. Какво означава Ведешу Дурлабам? Ведешу какво е? Ведите. Дурлабам. Не
Дур, какво е дур? Трудно, да. А лабха, лабяте? Да постигнем. Ведешу, дур лабам. Просто чрез изучаване на ведите, Кришна е много труден за постигане. А дур лабам, обаче, това сигурно също ще имат Багавата. Може би да й кажеш, Матеджи, да изчака да свърши Багавата. И тогава. Това нещо за качество. Адурлабам атма бактао. Адурлабам атма бактао. Много е лесно обаче човек да постигне Кришна, да разбере Кришна как? Атма бактао. Чрез? Чрез предаността на душата. Когато душата служи с преданост на Кришна, тогава Кришна, ведическото знание става адурлапам. Много лесно за разбиране. Кришна става много лесно за разбиране. Адурлапам атма бактао. Човек много трудно може да разбере битието на Божествената личност, само като изучава веданта. Но Богът е Адурлабам Атма Бактао, лесно достъпен за прено отдадените си. Затова Шива Вясадев не бил истински удовлетворен след като съставил веданта сутра. И по поръка на духовния си учител Нарада съставил и Шримад Бхагаватам, за да може да се разбере истинския смисъл на веданта. Следователно Шримад Бхагаватам е абсолютното средство, чрез което може да се разбере абсолютната истина. Значи Шримад Бхагаватам, то е комбинация от веданта и бхакти. Това е книгата на бхакти ведантите. Защото веданта сутра тя със сигурност описва 100% заключението бхакти веданта, обаче много трудно човек да го разбере, изучавайки веданта сутра. Сякаш есенцията, най-важното от посланието на ведите, остава скрито във веданта сутра. Докато Шримад Бхагаватам, естествения коментар върху веданта сутра, много лесно човек да разбере, че смисъла на цялото ведическо знание е човек да служи на Бога с преданост. На всяка страница на Шримад Бхагаватам това се повтаря отново и отново и отново. Няма друго заключение, което човек може да направи, изучавайки Шримад Бхагаватам. Ако го изучава от неутрална гледна точка, непредубедено, с идеята да докаже нещо различно. Значи от целия този коментар стана ясно, че ние трябва да служим на Бога с преданост. Сега моят практичен въпрос е, ние служим ли на Бога с преданост? Какво значи това? Не. Не. Защо? Не искам. Не искаме да служим на Бога. Ако иска, сигурно ще не служа с преданост. А знаем ли, че трябва да служим на Бога с преданост? Да. Теоретично знаем. Но не го правим напълно. А за себе си го мисля. Мисля, че повечето сме в тази категория. Да, зависи как разбираме това нещо да служи на Бога с преданост. Ако това означава да следваме процеса, дадени от ачарите, който да ни помогне да събудим своята преданост към Бога, да, тогава ние служим на Кришна. Вършим бхакти. Да, служим на процеса. Ангажираме се в преданост служене. Но ако вземем, че служене с преданост на Кришна означава човек да изпитва желание да му служи и да изпитва любов към Кришна,
И затова от тази любов, която се намира в сърцето му, той иска да я изрази чрез определени дейности. От тази платформа повечето от нас все още сме далече. Дали? Не сме стигнали Брама Бута Прасанатма, каза Пурхача Пру. Да, много хубав поинт. Защото ако ние бяхме стигнали Брама Бута Прасанатма платформата, т.е. да сме реализирали, че ние не сме материално тяло, ние сме духовна душа, какво щеше да ни спира от това 100% ние да отделим цялото си време, цялата си енергия и цялото си желание да служим на Кришна? Защо бихме продължили да полагаме усилия за иллюзорни неща, които не съществуват? Тялото не съществува, нещата свързани с тялото не съществуват. Всичките ни материални планове също не съществуват. Защо бихме продължили да влагаме енергия и усилия в тази насока? Само защото не сме реализирали, че ние сме дух, ние не сме материя. Там на едно място Прабхупад каза, че правилното служение започва, когато ние контролираме на инициативата си и сме уволнени. Но тогава просто ние сме под влиянието на гуните. Да, до тогава ние сме под влияние на гуните на материалната природа. И те, както казваме, безвестно поетица, те ни правят на маймуни. Трите гуни, които ни правят на маймуни. Те ни дърпат на различни страни. Докато ние, когато се установим от нашето истинско аз и осъзнаем своята позиция в духовна, сме над влиянието на тези гуни и вече може на практика да извършваме определено служба. Да, много интересно, като става въпрос за трите гуни, които ни правят на маймуни. Интересен факт е, че дори ако ние разберем, че сме Брама Бута, че сме дух, гуните пак ще имат влияние върху нас, защото тялото, което ползва дори една дживан мукта, освободена личност, докато все още се намира материалния свят и се движи в материално тяло, това материално тяло е направено от същите тези три гуни на материалната природа. Каква е обаче разликата между себе реализиралата се душа и нашето положение? Точно както ако имаш една кола и имаш дете, което е на 18 години или на 16 години, което може да кара колата, и баща му, който примерно е на 40 години и кара колата. И двамата ще карат една и съща кола. Обаче има голяма разлика в техния менталитет. Как те карат колата и защо карат колата. Бащата той просто използва колата, за да си свърши работа. Докато детето, то всъщност се възползва 100% от колата, за да изтиска максимално сетивно наслаждение. И в двата случая резултатът е различен. Така че един чист пренен отдаден, който се издигнал на тази платформа, на Брама Бута платформата, реализирал, че той не е това тяло. Той използва тялото само за да може да служи на Кришна, да върши определени дейности. Той не вкарва в тези дейности менталитета за лична облага и сетивно наслаждение. Докато един начинаеш пренен отдаден или някой, който не е пренен отдаден, той използва същото тяло, направено от същите три гуни на материалната платформа, на материалната природа, но неговата цел е лична облага. Лична облага. И тогава нещата почват да се умешват. Както с 16 годишното момче. То си мисли, че той е в 100% контрол върху колата. Обаче изведнъж нещо се обърква, се оказва, че то не е преценил скоростта или минало прекалено бързо някъде и хоп, се забие в някоя кола отпреда или излезе от завоя. Или... По същия начин, когато ние искаме да експлоатираме гуните, тези три гуни за наше удоволствие, резултата много често е от играчка става плачка и много ни боли.
Така че гуните те съществуват и при освободената личност, и при този, който е все още напълно под влиянието на гуните, но резултатът е различен. И в двата случая гуните ще действат, обаче резултатът е различен. Има известен стих от Бхагавад Гита, където се казва Пракрите криямани гуна и кармани сарвашаха аханкара вимудатма картахам итиманяте. Пракрите криямани гуна и кармани сарвашаха. Всъщност, когато говорим за действията на живите същества, пракрите криямани, единствено материалната природа извършва тези дейности. Единствено материалната природа, която се състои от трите гуни. Аханкара вимудатма, обаче живото същество, понеже е вимудатма, понеже е глупаво, много глупаво, картахам иттиманяте. То си мисли, аз съм извършителя, аз съм този, който кара нещата да се случат. Това е разликата между предано отдадения, който е получил освобождение, който всъщност вече не е под влиянието на трите гуни на материалната природа, той само ги използва, и разликата между тези като нас, които все още са под влиянието на трите гуни, които се опитват с помощта на предното служение към Кришна малко да им се разхлави примката около врата и да могат да дишат спокойно. Примката, която идва под формата на най-различни болести или мъчения от страна на други живи същества, или мъчения от страна на нашия ум, или на нашия ум. Хари Кришна, скъпи бакти. Въпроси, коментари? Говоря за опознаване на върховия, но всъщност да опознаеш някого, то означава да имаш взаимоотношения с него. И тези взаимоотношения, в зависимост от тези взаимоотношения, ти може да разбереш с тази личност повече. И ако тази личност е несравнимо пълно връща от тебе, ти няма как по друг начин да опознаеш, освен чрез служене. Защото ние от материална гледна точка, ние как опознаваме нещо? Ние сме извън него, опитваме се да го докопаме, да го завъртим, да го разгледаме от всички страни, да отрежеме нещо парченце, да направим химически анализ, да го обучим с ренгъри вълчи. И това е от гледна точка на ние сме господари и следваме някакво нещо, което ни е подчинено. Но когато се отнася за същество, което е да се роби по-могъщо от нас, ние не можем да го вземем в ръце, да го разгледаме, нали, да отрежем парченце от него. Ние самите ние се намираме в него и ние не можем да го опознаем по този ано-мано метод. Затова ние можем да го опознаем чрез шабда, чрез звуците, които то ни е дал. Знанието, което то ни дава. И то крайното заключение, нали, на тази шабда е, че ние трябва да развием взаимоотношения с него. Защото по друг начин той няма как да не се разкрие. И Кришна казва, аз съм източника на пълнението, знанието и забравата. Ние със собствени усилия не можем да постигнем никакво знание, ако не получим милостта на Кришна. И това опознаване става, т.е. ние със собствено усилие не можем да получим знания, както правят материалистите. Анумана, Пратякша, т.е. ние материалните учени се опитват да получат знания чрез тези два метода, които те не могат да доведат до знания. И единственият начин е шабда, звука, който е основата на цялото ведическо знание.
И той ни казва, че Кришна може да ви даде знание, но затова трябва да го удовлетворите. И той ще се разкрие пред този, който има добри взаимоотношения с него. Ако си с лоши взаимоотношения, няма как да преразположиш тази личност. Единствено с идеено служене и по този начин ти можеш да удовлетвориш тази личност и тя да изгледа милостта си върху тебе. Под формата на знание и всякакви други богатства. Така че взаимоотношенията, това е въпрос на взаимоотношение. И ако ти имаш приятелско взаимоотношение и настроение на служене, тази личност ще се разкрие. Няма по друг начин как да стане. С собствено усилие, с штурм, няма как да подчиниш някой, който е по-мудриш от тебе. Той да скара на тебе. И затова Кришна иска да види от нас това настроение, такова взаимоотношение. Затова се казва, че бакти е най-лесният метод, защото неговата методика е изключително семпла, много просто. Обаче е най-трудният метод. Що? Защото човек трябва да изостави гордостта си и фалшивото си его, което е най-трудното нещо да изостане. Просто трябва да се отдадеш и да кажеш: Кришна, аз приемам, че ти си такъв, какъвто ти само описваш себе си, какъвто преданията описват. А това означава, че ти трябва да приемаш: аз не мога с собствени усилия, с моята сила, с моя разум, с моето могъщество, аз да разбера Бога или да разбера Неговото творение в Вселената. Това е много тежко за фалшивото его. Затова бакти е най-простия и най-лесният метод от една страна. От друга страна, нали, много често майвадите казва: а, вашия метод бакти е толкова просто, толкова елементарен. Шрила Прабхупад казва: ако нашия метод беше толкова елементарен, защо вие не го следвате? Защото не можете. Те не могат да следват процеса на бакти. Те може да кажат: ми ние не искаме, защото е много просто. Ако наистина беше прост и ако беше възможен за вас, вие щяхте да го изберете него. Просто те не могат. Гяните, йогите, кармите, те не могат да следват процеса на бакти. Защото те имат неправилно отношение. Те искат със собствени усилия да постигнат всичко. Тоест, те се мислят за независими. В своите усилия са независими за постигането на пункта на него. И това е направено отношение към Върховния. Съответно, не им се дава тази възможност. Да. Докато бакти означава: аз съм зависим и отдавам тази своя независимост на собствените на състилата на всичко около нас. И това го поставя направено в взаимоотношение с Кришна. Да. И оттам нататък може да получим всичко. Затова може да видим понякога също, когато предано отдадените нови хора, когато започнат да идват в Кришна съзнание и да се присъединят, има борба между тези два менталитета. Менталитета да се отдадем на Кришна и да устроим начина си на живот, нали, според това, което Кришна иска, и да запазиме всичките си наши привички, режима, който сме имали отпреди това. Има борба между тези две неща. И може да се види, хората обикновено се борят известно време, няколко години, за да пречупат егото си и да пуснат, нали, тази концепция, която те имат в главата си, че аз така ще живея живота си. Това е начин. Всеки си има най-различни замърсявания. Някои хора имат повече карми замърсявания, карма, плодоносни замърсявания, някои повече гяна, някой йога, всеки има различни видове замърсявания. И ние трябва да се пречистим от тези замърсявания. Тогава не че ние ще спреме да използваме карма, гяна и йога, но ще стане както с старите гуни. Ние ще ги използваме за служенето на Кришна. Един преводай може да направи малко йога, той прави тази йога, за да поддържа тялото си здраво, за да може да служи на Кришна. Неговото упражнение на йога не е самоцел. Аз правя йога, защото това ми помага да се чувствам добре.
Прено удаление не прави йога за това. Прено удаление прави йога, за да може тялото му да е здраво, да може да дава повече служение на Кришна. Прено удаление изучава свещените книги, има знания по философия. Защо? За да може да използва това за служението на Кришна. За него това не е само цел. Нека аз да прочитам много книги, да знам много информация, много знания, за да може да се показвам пред другите колко съм велики, колко съм учен. Това не е идеята на преноданието. Преноданието използва знанието да служи на Кришна. Той не става слуга на знанието. По същия начин един преноданието използва карма. Той ангажира плодовете от своя труд да удовлетвори Кришна, да служи на Кришна. Той не става слуга на плодовете на своя труд. Така че същите елементи ще бъдат там, обаче прено удание вече не е контролиран от тях. Той ги използва в служене на Кришна. Това е разликата. Както говорихме и за трите гуни на материалната природа. Добре, благодаря ви, скъпи бхакти. Грантарашима Бхагаватам ки, Шрила Прабхупада ки, Гаура Бхакта Вринда ки, Нитай Гаура Премананде.